Драги зрители на телевизия Алфа, от началото на годината родните медии, омбудсмана на Република България, няколко български институции и няколко еврокомисара откриха, че има двойни стандарти в Европейския съюз. В случая става въпрос за храните. Само тук искам да отворя една скоба и да припомня, че двойните стандарти в Европейския съюз не са само в рамките на хранителните продукти, не само в тяхното качество и в ценовата разлика, която наблюдаваме в Централна Европа и тази в Източна Европа и конкретно в България. Всъщност двойни стандарти има почти във всеки един сектор, когато говорим в Европейския съюз. На същите тези, които днес излизат и правят своя политически пиар, ще припомня, че когато България беше приета в голямото европейско семейство, където очевидно едни седят на масата, други до масата, единственият лидер на политическа партия Атака, който изрази ясна и отчетлива позиция, ако щете и тогава ги наречете двойните стандарти, беше политическа партия Атака, начало с господин Сидеров. Всички останали тогава говориха за това общо европейско семейство, за повече Европа, за обединена Европа и така нататък. Нещо, което 10 години по-късно, вече 11-та година, членство ни в Европейския съюз, всичко това изглежда по-скоро нещо далечно и непонятно. За коментар, драги зрители, относно нашумялата през последните няколко месеци тема за двойните стандарти, се свързахме сега с госпожа Магдалена Ташева, народен представител от политическа партия Атака в 42-то и 43-то народно събрание. Добро утро, госпожо Ташева. Добро утро, Ники. Кажете, какъв е вашия коментар във връзка с това, което наблюдаваме? Реакция наистина от началото на годината, от началото на 2018 година във връзка с двойните стандарти. Как ще коментирате това, което се случва в последните няколко месеца? Моят коментар се изчерпва с една дума. Това е расизъм, проява на расизъм към източноевропейците, или ако трябва да си послужа с израза на чешкия земеделски министър Мариан Юречка, това е хранителен апартеид. Но аз искам да те коригирам. Реших преди няколко дни, когато тук в България прибиваваше Вера Яурова, да, еврокомисар по правосъдие, потребители и равенство на половете, проследи хронологията на проблема. Значи той не е от началото на 2018 година. Още през 2011 година Словашката асоциация на потребителите констатира, че от същите етикети и брандове в Източна Европа се внасят крайно нискокачествени, дори вредни храни, без потребителите да знаят това. И го внася в Европейската комисия. То даже е написано на сайта на Европейския съюз. Внесли са го румънската евродепутатка Елена Антонеско, унгарецът Януш Адер и чехът Павел Пок. Ние в цял раздел за буклуците, които продават веригите, защото за тези вериги става дума, Kaufland, Lidl, Billa, Carrefour, цял раздел за буклуците, които те продават, имаме в плана Сидеров. А плана Сидеров е от 2013 година, нали така? Преди 5 години сме сигнализирали за това. Да. После през 2015 година чешкото правителство на Богослав Соботка финансира изследване, което се провежда от Химико-технологичния университет в Прага. Те изследват 6 държави, включително и България, от Източна Европа и сравняват едни и същи марки с това, което се продава в Германия и Австрия. И те констатират брутални неща. Действително хранителен апартеид. През 2016 година, когато Словакия председателства Евросъюза, проблема е вече поставен ребром на масата. Аз много съжалявам министър Лиляна Павлова и обществената защитничка Мая Манолова, които тук последните дни се опитват да се закичат с чужди каузи и чужди победи. Не бива така да се бракониерства в политиката. Грозно е. Проблема е поставен остро от споменатия земеделски министър Юречка на едно заседание на земеделските министри, на съвета на земеделските министри, още през май 2016 година. След това от юли до декември Словакия го подема, успяват да го прокарат в медиите, въпреки огромната съпротива и на Европейската комисия, и на тези
огромни корпорации, които правят това. Нестле, например, е най-големия производител на храни и напитки в целия свят. Кока-кола също, Фереро и така нататък. И тогава Европейската комисия казва, че тя не може да задължи производителите да спазват една и съща рецепта. Нека потребителите в Източна Европа да си правят сметката. Да. Това е циничният отговор. Господ Ташева, само ще ви помоля, без да назоваваме марките на конкретните както така производители, така съответно и вериги, които продават продукцията у нас. Ще помоля и колегите само да коригират плочката, която тече в момента. Тук така искам да обобщиме. Всъщност това е проблем, който вие споменахте от 2011 година, вече става ясно за него. Нали? 2011. Да, то е внесен за поставяне на вниманието на Еврокомисията. 7 години Еврокомисията какво свърши във връзка с този проблем, че преди месец ние да се запознаем с следното заглавие, Еврокомисията обмисля как да реши проблема. За да се стигне 7 години по-късно до обмисляне на решението на проблема, какво правише Еврокомисията? Ами, аз не знам какво е правил Европарламента. Mm-hmm. Може би трябва да попитаме нашите евродепутати. Да. Защото от 2016 година той се разисква в Европарламента. Гледам сега, че примерно господин Ангел Джамбаски така при сърце е взел идеята. Какво е правил 2016 година, ние не знаем. Той сега е в предизборна кампания и така се бори на живот и смърт срещу този хранителен апартеид. Но е закъснял, защото вече победата е постигната. През февруари 2017 година Еврокомисията заявява най-после, че ще направи опити да приеме директиви, които да уеднаквят методиката на вземането на проби и съответните към тях протоколи, така че да се унифицира тестването на храните в Източна и в Западна Европа. И Вера Йоурова, която беше тук преди няколко дни, обеща, че до към средата, реалистично до края на 2019 година, ще бъдат изработени три такива директиви. Ако ме питаш какво са правили до сега, те са се опитвали да заметат проблема под килима, защото това е откровен расизъм. И тук става дума за грубо печалбарство на стотици милиони евра за сметка на потребителите в Източна Европа. Забележете, детските храни пълни с палмово масло. Прословутата напитка, айде да ни я казвам, тя е съвместен продукт на Nestle и Coca-Cola. Представете ли си какви милиарди стоят за това? В нея, в Източна Европа, няма грам захар. Само аспартам. А в Германия и Австрия само захар. Защото германските и австрийските потребители не могат да пият такива вредни изкуствени подсладители. Тоест, Европейската комисия е действала в полза на големите корпорации и в ущърб на източноевропейците. Това е. Госпожо Ташева, за финал много накратко. Ние можем ли да разшириме темата за двойните стандарти? Да разшириме през призмата на това, че за едни държави, например, може ядрена енергетика, за други не. За едни държави може Северен поток, за други не може Южен поток. И така нататък, и така нататък. Разбира се, това е просто, както се казва, сламката, която ще струши гърба на камилата или капката, която прелива чашата. Все пак трябва да отдадем заслуженото на политическите лидери на Вишеградската четворка. Ние като Атака, като партия сме направили необходимото. Аз питам обаче, къде са били Федерацията за защита на потребителите, нейната конкурентка, друга гражданска организация, Асоциация активни потребители? Къде беше Комисията за защита на потребителите? Това е държавната институция, която ни издържаме с милиони, с нейните териториални подразделения. То са джипове, то са командировки в чужбина. Ето, евродепутати от Румъния, Унгария и Чехия и Словакия казват, че те са сигнализирали българските си колеги, но България заедно с Естония и още една-две други държави от Източна Европа предпочели да ги подкрепят тихо, тихомълком. Цитирам статия в Евронюз.
тихомълком, за да не обидим Европейската комисия. Тоест, ние не можем да се сърдим само на расизма, който Запада проявява към нас. Защото сме имали институции и медии и начини да се борим с него. Да. Но сме се снишили, за съжаление.